Ай, после ще го добавя. Си тук, добре. Чакай. Ето ти меч. Знам, че и камен е, но все пак ще ти върши работа. Така, аз съм сидовете. Даже не трябва да още си. Охо, 8 сап, 7 саплинг, вау. Къде тук ги слагам? Тук малко по-надалечко ще ради. Тук един, тук един, тук един, тук един, тук един, тук един, най окей, аз скоро поскачам. Така, сега чакаме фермата да порасти. Фурза Уин. Трябва да може ще си бъде. Аре, так, висит. Опа, три. Атка, сит. Аз чакай малко нещо. Нещо става. Поседам. Надявам се нищо да не се чува в клипа. Така. Тук съм. Ела градинката. Там ще направя огради тако само. То няма смисъл, то е мъничко. И като сложихме торчове, няма да го нападат. Така. Готово. Може да направим още по-голяма, ама за сега те е добре. За начало. Да. Сега къде ще ходи? В мината ли? Добре, че аз оставя нещата. Защото не знаеш колко често се гътвам. О, добре. Тук също има някаква мина. Честно казано. Голям. О, бръкнах от често извън къщата. Вау. Фаталити. Също се получим по-надълбоко, ще си взема кофта. Ай си направим айран кирки, мисля, че печката има такова. Още айран. Си направим айран кирки. Да, ето има едно айран. Точно 6 айран, супер. Кай сега ще направя? Сега използвай камените, аз просто я давам те за ако намерим някой руда. Един стак какво? Какво стоя? Торче. Добре, супер. Ама аз нямам никакви. За съжаление. Има два торче. Добре, айде да ходим. Ти ще слагаш торчовете. Ясно. Осветлението е от тебе. Така, идвам. Чай се взема само вода. В всеки случай, ако ти им прилава, да имам вода. Ами тук надолу ще не ходим. Тупа няма нищо. Супер. Прекрасно. Радвам се. И на къде? Чуваш ли зомби? Аз чувам някакво зомби, пък нямам меч. Абе ти влез мина тази телепорт на катезиански керат, защото усещам, че нещо не съм подготвен. Така, ето на меча, защо съм го оставил, не знам. Готово. Странен звук, крипър! Стой! Мри!
Матка, ха-ха. Ще слушаш батко си. Те. О, тук е голямо помещение. Ама ако има някой скелет, ще ме кивне. Ти не е много хубаво. Крипър има още един стой. Те. Крипър и друго не виждам за сега. А, скелет. Май да. Да, има скелет. Или паяк. Паяк. Паяк и крипър. Най-лошата комбинация. Така, иначе има Айрон. Добре. Ти имаш ли меч? Нали имаш меч? Еми, трябва да влезем. И ако умре, аз ще взема нещата и ще ги убия някак, ще пробвам. Пък ако умре, индивидуалната не знам. Крипа за тебе! Махам му! Да. Паяка май ще дойде да биде. Аз нямам торчове, аз нямам торчове. А! Къде си? Тела бързо. Мамо! Те, сега. Действам инстинктивно. Окей. Действам. Сега ще умреш. И сега ще умреш! Ти не му уби, приятеля! Те, нещата ти са тука. Да, замисли нещата. Долу има малко. Мисля, че е чисто. Все пак, светни са с торчовете, ако обичаш. А така. Ай ми дай малко и на мен, защото гледам, че не мога да... А така. Стига, стига, стига. Прото ти ги обираш. А така. Колко станаха? 4. Добре. Поне с напълни бучета и сърчица. Окей, защо яко. Омага. Окей. Намерих още яро. Така, да, ето. Тук има и кол. Може да се направя торчове. И аз това нямам дърво. Защото съм дилумен. О, колко много кол и айрон. Кефа си. Сега стая да мерим и доставя на мина и вече съм богат. Смея богат си. Пърпам да разите. Айде. Ама няма нищо. А аз на Брайт ли играя? Да, на Брайт. Окей. Няма да се обръщам. Ето, иде. Те... Да изхъбя кирката. Така. Мразя тъмни места. Излез, крипър, манга. Слагай точно. Аз просто си забавен вървя. В рода страх. Долу има лава, сигурен съм. Свети долу нещо. А, Ендерман! Ендерман гал! Добре. Майки ти е панда! Излез се. Ела тук. Всъщност то... Не, трябва да сме стикви, ако да не нападне. Не го гледай в очите, продължавай си надолу, не го гледай просто. Заминавай надолу, да не ти пука. Ето лава. Я стой, стой на едно опари, така го кажа. Така... А, аре бе. Е, чакай. Ау! Какво става, че ли му удари? Внимавай. Просто внимавай, стреснах се. И съм на две сърчица. И е гадно. И водата ми замина някъде. А, ето. Супер. Ай, надолу. Две сърчица. Рестон виждам. Супер.
само да не видя някой чудовище, че това ще стане лошо. А, имам един торч. Има кол, много кол. Сега намерим диаманти, ще се кефир. Първи епизод, диаманти. Вау. Но стига съм си мечтал. Така. Скелет, скелет, мамо. Аз се крив. Аз се крив, аз чакаля. Тук е, седа. Стрелят един скелет. Ще опитам да го нападна фронтално. Ей, тук е отзад я. Мамо. Щелиш ли това да го потушиш? Нали си много кръв? Мъж кръв, нали? И да пробвам аз. Браво, ти си пич. Така. Сега ще използвам величествения торч. Тудъм. Ряд стой. А, оф, аз пробвам с камен. А! Сериозно ли, Джейхо? Нямаше нужда. Има два крипър до къщата, брато. Къде са ми нещата? В тебе ли са? Кажи ми да. Yes, дай. Дай тук кирките само и кофата. Не, Ерана няма нужда. Задръж се. А, така, кофата. Кото е. А, кирката къде отиде? Айран кирка. Айран кирка. Окей. Ау! Мангал! Проклетник! С кръка ще убия! Защото си нещастник! Окей, стеска ще беше. Тесто... Сега този път не ме удари. Така. Знам, че беше без да искаш, ама... Сега път чух някакъв мангал да ме ръмжи. А меч! Искам меч! Окей, звъняха ми. Дай меч, дай меч, дай меч. Мангал. Матка. Дай. Ася, this is Sparta. Fun. О. Голд. Чувам тъпо зомби. Къде си тъпо шантаво? Ей. Ние бъхме 12, тук трябва да има диаманти някъде. Не, не е сигурно, но в принцип трябва при лавата да има диаманти. Е, сега тук отгоре, защото ме е страх. Падна в щита на лава. И ми пишат по скайпа. И ще се пусна на отпочиващи. Така. Сега не знам, ако виждате какво съм направил. Не знаете скайпа, не е хубаво, а нищо. А къде? Да, и трябва да ще мнае си гледа в играта. Така. Вече няма да писа. Добре. Къде си, бе? Къде ме ръмиш? Ела ме тук. Къде си? Ау, е страхливец. Я ми да разсветни. Ау! Заболяне. Заболяне, мангал. Другия падна в лавата. А, ето го. Ей, зелена глава. Добре. Добре. Ей, ти зомби. Ме дразни фатално. Там виждам нещо в бъдеща. Okay. А тук няма някъде спаунер, бе, брато. От всяка да се чуя. Барното е, че имам пълна кръв.
Така. Окей, Дине, не сме в Нидъра, бе, брато. Бати многото лава. Да, е много. Я чакай да запуша. Тук е водата да запуша. Да не ни пречи много. Е, кара толкова стига. Диаманти! Диаманти! Йес! Йес! Е, там има диаманти. Брато! Първи епизод, диаманти! Или втори, не знам. Не знам как ще го разделя. Диаманти! Красиви са, нали? Един. Два. Охо! Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Седем са. Бати многото диаманти. Седем диаманта. Вау! Ще видим какво ще ми направим. Са само единствено трябва да се измъкнем живи от тая мина. Аз ще разгледаме на там дали има лава. А, т.е. диаманти. Окей, едно аранди ми. И ми се отбира. Окей. Аре бе, нали аз взех? Ти кой сега? Нещо скочи там, видя го. Я ела господин Торч. Служи тук някой торчове, защото ме плашат тия. Паяк, паяк, паяк. Изчакай, стой. Ичма, изстреля. Ало, мъглата ми не скочи, бе. Ебати паяка, той нинджа, бе. Лапа с лазури. Юху, крипър. Аз ще го оправя. Аз ще оправя шитания крипър. Така. Уоу, добре. Ау! Типа зомби, как ни гръмна, бе? Копере нещастно. Да умреш, кофи те дано. Умря. Зомби. Още едно. Аз съм The Warrior. Я, тук дали ще остави? Не. Не, добре. Идем. Iron for the iron. Я чакай тук нагоре има някакво. Но тук пък нагоре. 13 ниво нагоре няма да намерим нищо по-интересно от той. Добре. Добре. Не мисля се за там. Не знам какво правиш, но аз събирам лапа с лозори. Ти мисля, че може с... Мисля, че може с камен, да. Еба ти разширението. Окей, лаг. Така, ще разгледам още малко и ще спирам епизода. Така... Богати сме, да! Както каза Джей Крал, богати сме. Тия излез. Излез с мината. Аз тук ще поразгледам още малко и после ще се телепортна. То как? Как да излизаш ли? Чакай малко. Само да видя тук какво има и идвам. Ще излизам. Или по-скоро май ще ползирам, докато излизам, защото не се занимава да снимам. Така. Чай. Нали не си близо до лава? Дъпни се от лавата просто в момента, ако си близо. Добре. Сега тръгваме някъде. Окей, спирам клипчето. Това беше първият епизод. Дано ви е харесало. Открихме диаманти и скелет майна. Е, само е махниката. Тунгъл! Купено! Да, ето бих скелет. Да, надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте.